Както споделих в първата част на това видео, преди по-малко от 2 десетилетия земята в Африка е започнала да се разцепва, като в различни страни се появиха пукнатини, които дори разделиха къщата на един човек на две. Ако все още не сте гледали първата част на този видеоклип, ще поставя линк долу в коментарите. В сърцето на Африка се извършва драматична трансформация, която ще промени характера на нашата планета. Преди по-малко от 20 години светът започва да се пропуква, Африка се разкъсва и се появяват нови земи и морета. Какви мистериозни сили предизвикват тази огромна промяна? Как това ще се отрази не само на съдбата на Африка, но и на бъдещето на целия свят? Може ли човечеството да преодолее всичко? Днес ще се потопим дълбоко в един завладяващ феномен, разкривайки тайни, за които повечето от вас не знаят. Каква е истинската причина за разделянето на Африка? Как този тектоничен танц ще се отрази на геополитиката на света? Възможно ли е нещо подобно да се случи и с други континенти? През 2005 година хипнотизиращи снимки разкриват един прекрасен пейзаж в източна Африка. Едно постоянно парче земя, неподвластно на времето на континенталните разломи, непрекъснато се разкъсва. Но защо и как? Каква мистерия крие нашата планета? Земята е жива планета, която е едновременно загадъчна и прекрасна. Континентите не са безжизнени земни маси, те са динамични и в постоянно движение. Преди стотици милиони години Земята е била един единствен континент, суперконтинентът наречен Пангея. Интензивна топлина отдолу е започнала да разкъсва земната кора и да я разделя на континентите и океаните, които познаваме днес. Въпреки че от дълго време не се забелязват съществени промени, танцът продължава, стоейки върху около 15 до 20 огромни тектонични плочи. Нашите предци са в постоянно движение. Тези бавни движения, причинени от интензивната топлина във вътрешността на Земята, се наричат движение на плочите или тектонското разместване. Днес, когато наблюдаваме полуострова в източна Африка, всъщност ставаме свидетели на следващото действие от континенталното шоу на Земята. И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! Една от най-важните характеристики на рифта Грегори е тройният възел Афар. Тройният възел Афар е самото място, където африканският рог се простира между Червено море и Аденския залив в Арабско море. В този възел Арабската плоча, Нубийската плоча и Сомалийската плоча се отдалечават една от друга. Това, което се забелязва, е, че двата ръкава на тройния възел Афар продължават да се разширяват чрез прозореца на разпространение на морското дъно. Единият ръкав се разширява към Червено море, а другият към Аденския залив, тъй като тези разломи продължават, малката долина, създадена от разлома Грегори, може да се пониши до толкова, че Арабско море да я залее. Ако това се случи, този нов пролив, африканският рог ще се превърне в континентален остров, подобно на Мадагаскар или Нова Зеландия. Интересно нещо, което трябва да се отбележи за източноафриканския разлом, е, че въпреки че един и същ процес е развил западния и Грегоровия клон, те всъщност имат много различни характеристики. В рифта Грегори наблюдаваме по-голямата вулканична активност, докато западният рифт има много по-дълбоки басейни, в които има по-големи езера и много седименти. Едно от тези езера е езерото Танганика, което е второто най-дълбоко езеро в света. Другото езеро е Малави, в което се наблюдават базалтови изригвания и активно образуване на пукнатини. Наскоро геолозите е трябвало да наблюдават източноафриканската рифтова система, за да видят как се формират океанските басейни на сушата. Това е вълнуващо за учените, тъй като им дава възможност да изучават директно как работят разломите. Това е възможност, която те не могат да получат никъде другаде по света, тъй като повечето разломи са се разделили, докато се запълнят с седименти или са под вода. От друга страна, източноафриканската рифтова система е отлична полева лаборатория за изучаване на съвременна
активно развиваща се рифтова система. Езерата също многократно са една от характеристиките на рифтовата долинна система. Рифтовите езера се образуват, когато сладката вода запълни рифтовата долина. Пример за едно такова образуване е когато северноамериканската плоча започва да се разкъсва преди повече от 1 милиард години. С продължаването на разкъсването, точно в средата на младия континент се образува троен възел и скоро се развива дълбока рифтова долина, в която с течение на годините се натрупва сладка вода и в резултат се образува езеро. Въпреки това, разломът не е успял и бил завършен след много милиони години. Континентът оцелял след разлома, когато раменете не успели да се откъснат, за да образуват нов океан. Днес са останките от това древно рифтово езеро, езерото Супериор, лежат на върха на една от най-старите и дълбоки рифтови долини в света. Друг пример за рифтовото езеро е езерото Байкал. Рифтовото езеро, което се намира над Байкалската рифтова долина в Сибир. Езерото Байкал е най-дълбокото и най-старото сладководно езеро в света. Най-дълбоките части на това разломно езеро са около 5387 фута. Освен това, през последните 25 милиона години на дъното на езерото бавно са събирали и отлагали слоеве от меки седименти. Всъщност, действителното дъно на рифтовата долина е дълбока повече от 3 мили. Езерото Байкал държи и рекорда за най-голям обем сладка вода в света, като обемът му възлиза на цели 5700 мили. Друг пример за образуване на рифтовите езера е Мъртвото море в рифтовата долина на Йордания. Макар че Мъртвото море не е най-дълбокото езеро в света, дълбочината на Йорданският рифт лесно го превръща в най-ниската земна височина в света. Повърхността на Мъртво море е на 1307 фута под морското равнище, докато езерото все още се намира на 997 фута дълбочина в земята. За разлика от езерото Байкал обаче, Мъртво море не е истинско рифтово езеро, тъй като разломът под него не го е образувал напълно. Това, което имаме тук, е така наречената трансформация на Мъртво море. Това е геоложки сложен район, в който тектонските плочи се взаимодействат по много начини. Някои от най-известните рифтови езера в света включват тези, които се намират в рифтовите долини в източноафриканският рифт, наричани просто езера от рифтовите долини. Тези езера се простират от Етиопия до Малави. Също така, тези езера са известни като места с невероятно биоразнообразие. Тук има както сладководни езера като Байкал, така и соленоводни езера, подобни на Мъртво море. Тези езера в долината на рифта са езерото Танганика. Това е езеро, което споделя бреговете си покрай бреговете на Бурунди, Демократична република Конго, Танзания и Замбия. Той е дом на стотици ендемични видове риби, както и много други сладководни езера в долината. От друга страна, езерото на Трон в Танзания е едно от плитките, богати на алкални студени езера. Той има красив червен цвят, който се дължи на розовите соленолюбиви бактерии, живеещи в солената вода, а не на геологията на скалите му. Друго езеро, което заслужава да се отбележи, е езерото Малави, наречено още езерото Няса. То е третото по дълбочина сладководно езеро в света. Езерото Малави се намира в южният край на западния ръкав на източноафриканската рифтова долина. Басейнът му е гъсто населен и с висока степен на разпространение на болести, предавани по воден път, с около 800 до 1000 вида риби. Освен това, той е най-богатото на рибни видове от всички езера в света. Тъй като източноафриканският рифт продължава да върви по пътя си на разделение на Африка, регионът придобива все по-голямо значение за всички заинтересовани страни, от геолозите до еколозите и правителството. Всички следят какво се случва в долината на рифта. Той придобива все по-голямо значение за разбирането на това как се е развила човешката еволюция в миналото. В разлома са открити много фосили на хоминиди, а с многото палеонтологични открития той е наречен люлката на човечеството. По-настоящем учените обмислят как еволюцията на разлома може да е изиграла важна роля за развитието ни като вид. Някои от тези открития включват Люси, скелет на хоминин, открит в Етиопия, който е на възраст на 3 милиона години. Има и момчето от Туркана, скелет от хоминин на възраст почти 2 милиона години, открит в Кения. Много експерти смятат, че структурата и еволюцията на източноафриканският рифт са довели до създаването на среда,
която е била идеална за разпространението на живот. Освен това, наличието на рифта би направило Източна Африка по-чувствителна към климатичните промени. Това би довело до промени между влажните и сухите сезони. Този натиск от страна на околната среда може да е помогнал на нашите предци да станат двукраки и по-мозъчни, тъй като са се опитвали да се адаптират към тези климатични промени. Източноафриканската рифтова система е сложна система от рифтови сегменти, които ни помагат да разберем как се разпадат континентите и се формират океаните. Но тя е и много повече от това. Източноафриканската рифтова долина е и потенциален източник на енергия поради обема на вулканичните и тектоничните дейности, които всъщност се случват там. Всъщност програмата на ООН за околната среда в момента работи по програма за геотермална енергия, която ще се възползва от това. Планираната програма ще преобразува топлината, създадена от подземната дейност на рифтовите долини, в електричество чрез серия от парни кладенци. Според изчисленията, един единствен кладенец би имал капацитета да произвежда достатъчно енергия за 5700 жилища. При успех тази програма ще осигури устойчив източник на енергия за милиони хора, много от които днес нямат достъп до електричество. Макар това да е добре, известно е, че същите вулканични и тектонични промени предизвикват нежелани ситуации за хората в региона с повишаването на нивото на водата, като най-малкият им проблем е откритият около едно от езерата нефт. Възможно е да има още една глава в историята на разделението на Африка по суша. Интензивното недохранване и нивото на бедност на хората, живеещи в регионите, в съчетание с непредсказуемостта на активния разлом с всичките му вулканични и тектонични нередности. Макар че Африка може и да не се раздели на две или повече части през нашия живот, източноафриканският разлом ще бъде едно от най-важните неща, които ще определят бъдещето ни през следващите десетилетия и векове. Коя част ви хареса повече, приятели? Първата или втората? Не забравяйте, че линк за първата част ще поставя долу в коментарите. Бих се радвал да видя и да прочета вашите коментари. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. А какво е вашето мнение въобще и за двата клипа, приятели? Благодаря ви за всеки един лайк, за всяко едно абониране и за всяко едно споделяне в социалните мрежи. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!